Здравейте, приятели! В парника съм и вали град. Само да ви покажа. Не знам дали ме чувате добре. Голям дъжд и град. Тук са нашите патита. Я да ги видим. Па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Цяло стадо гъски, дето съскат. Такива ли са? Гъски. Май спря. Гъска. Ей, гъска. Ей, гъска. Много съскат. Вау! Това бе голям град в нашето китно село. На село. Включих да снимам, за да ви покажа дали парника ще издържи. И така като гледам, остана цял. Парника е читав. Вау! Да му мислят тия деца биле отвънка. Не знам какво мина от тук, но беше страшно. Още не мога да изляза, защото леко пръска. Ето до тук само мога да стигна. Но след малко като отмине изцяло, ще изляза навън да видя състоянието. Така де, това е новата ми градина, новата ни градина, парник. Сме засяли чушки, домати, дини, бустан, пъпеши, кауни, всякакви неща. Зеле, кьоспе. Кой влиза тук? Кажи папа. Кажи папа. Папа.
Имаме 11 големи патета и няколко по-малки пилета и 2 котки. Те останаха отвън. Котките са отвън и трябва да ги видим какво се случва с тях. Този град, тази градушка ме свари докато си правих лихичките. Сега искам да кихна. На здраве! Ето ги 2 мокри котчета. Мале. Мокри котчета. Взема да вкарам на топло освен. Не ми гледайте косата, че е такава една навсякъде. Това е защото нямам време за нея. Всичко тук е работа и пак работа. Хайде да приберем котенцата. Извънземно. Извънземен. Кажи мяу. Мяу. Ами ти бе. Ти бе. Айде сега. Елачи. Мале. Папа. Мале. Цяло стадо гъски. И ето това са яйцата, които облака снесе. Ледените яйца. Не са много големи. Но пак. Ами добре, радвам се, че бяхте с мен, Желюмир, в този селски влог.